Когато попитали мъдреца дали чашата е наполовина пълна или празна, той погледнал разбиращо и отговорил: въпрос на гледна точка. Здравейте, аз съм Стойчо Керев. Ние сме общество, в което хората са свободни да правят избор, да правят грешки, да бъдат щедри, състрадателни. Това разбираме под морално общество. Не такова, където държавата е отговорна за всичко и никой не е отговорен за държавата. Кой е казал тези думи? Ще попитам моя гост. Сега повече по темата. Колко често си задаваме въпроса в какво общество живеем? Над 1 милион пъти според справка в световната търсачка. Когато вперем очи в резултатите, правим шокиращо откритие. Живеем в болно общество. Страната ни е потънала в мрака на собственото си невежество. Живеем в цялостна криза на избора. На другия полюс съмненията, че няма нищо по-добро от демократичното общество и само неколци на инфантилни автори се опитват да ни налагат негативни становища. Добавяме и реалното съществуване на тайни или по-явни заговорнически общества, които, според конспиративните теории, направляват пътя на цивилизацията. А дали е така? Казвам добър вечер на доцент Баджаков. Здравейте. Добре дошли в студиото на Въпросна гледна точка. Здравейте и вие и честито ново предаване. Дали успяхте да разпознаете на кой са думите, които цитирах? Думите вероятно са на човек, който изповядва близки до моите идеи. В такъв случай спокойно можем да кажем, че сте консерватор. Това е Маргарет Тачър. Да. В този смисъл, кое е по-важното? Ние да работим за обществото, държавата да работи за обществото, защото започнахме да се объркваме в тази амалгама от сложни изречения. Този въпрос е много важен и съществен и той непрекъснато се поставя от гледна точка на различни идеологически позиции. Действително, когато няма изградено силно гражданско общество с действаща, работеща пазарна икономика, когато демокрацията е само една фасада, която прикрива стари непреодолени авторитарни практики, тогава и самата държава, особено в условията на посткомунизма, се оказва плячка в ръцете на елити или на псевдоелити, които използват само създадения продукт. Чакайте, че тук употребихте един израз посткомунизъм, а се питам, не се ли оправдаваме вече прекалено дълго време с този израз? За съжаление, използването на този термин е неизбежно в случая, защото до голяма степен, според мене, моята гледна точка е такава, че ние не успяхме като общество, като народ, да постигнем този демократичен консенсус в началото на 90-те години, което направиха другите посткомунистически страни. Когато постигнем такъв консенсус, ще успеем да изградим... Добре, какво постигнахме? Тогава този постигнахме частично известна свобода на словото, известна свобода на пазарните отношения, но в един контекст, в една система, която не преодоля комунизма. И по тази причина, според мен, ние все още съществуваме сега в едно вече разбирам защо сте такъв общество. голям привърженик на Маргарет Тачър. Вие сте върл антикомунист. Маргарет Тачър е нормален антикомунист, аз съм такъв. Вие сте нормален антикомунист. Да. Добре, каква храна консумира обществения стомах в такъв случай? Коя е лесно смилаемата храна? Вижте, обществения стомах, ако така се изразяваме грубо, е склонен в ситуацията на България... Аз съм склонен да се изразите грубо, но да стигнем до същината. Същината е тази, че в ситуацията на България, когато голяма част от хората стомаха определя тяхното битие и тяхното мислене, до голяма степен с тези ценности, които имат съществено значение за изграждане на едно истинско, нормално демократично общество, едно общество проспериращо, в което всички ще бъдат богати, и духовно, и материално, и всякак. Къде го видяхте това общество? Такова общество, разбира се, е един идеал. Такова общество е един идеал. Но все пак има общества, които са постигнали, няма да отречете това, значително по-добре, да се изразя меко, резултати от нашето посткомунистическо общество и тази посткомунистическа държава, която наследихме от комунизма. Сега, голямата
как да се изразя. Големия плюс на обществото е, че той има възможност и право на избор. Но дали в правото на избор не сме подвеждани? Естествено, че обществото има право на избор. Ние получихме свобода без още да сме готови за тази свобода. По-голяма част от българите не бяха готови за свободата, която им беше поднесена отново на тепсия. Както през миналия. Я да го уточним това, как ни беше поднесена свободата? Поднесена ни беше на тепсия, в смисъл такъв, че някой направи в един момент казаха, че вече може свободно да се говори, да се вика долу БКП, примерно, и разни такива неща, което обаче бе съпроводено с процеси под повърхността, които нямаха нищо общо с тази демократична риторика, която можеше свободно да изповядваме вече след 1989 година. Добре, но долу Тодор Живков и свободното говорене ли изгражда обществото? Разбира се, че не. Разбира се, че не. Обществото се нуждае от много неща, но първото действително е свободата на словото, което обаче, за съжаление, в нашите условия дори до сега не е съвсем добре гарантирано. Има достатъчно примери за това. Включително и ваши колеги журналисти бяха съдени за това, че правиха разкрития, които не бяха удобни на властимащите, които и да са те. Това е много важно уточнение, защото действително моята теза е, че това наше общество наистина, особено пък през последните години, е много жестоко манипулирано по различни начини и то не може да излезе от една задънена улица, според мене, в която го вкара тази ситуация, която аз наричам посткомунистическа, но трябва, разбира се, да се изясни. Добре, буквално какво значи това. Като че ли понамирисвам и на конспиративна теория, но ако искате, един ваш студент е на пряката ни линия през хотел Радисън и ако колегите имат готовност, много бих искал да чуя и неговото мнение. Добър вечер. Добър вечер. Здравей, Християн. Здравей, Християн. Успя ли да чуеш разговора до тук? Да, успях да чуя разговора и преди всичко искам да ви поздравя за тази високо хуманитарна тема, която така сте избрал за начало на предаването. Малко телевизии водещи се осмеляват да навлезат в дебрите на политическата и социална философия, въпреки че имаме и публични медии в страната, но ето, че TV7 е медията, която обръща внимание на този въпрос. Държа да кажа, че той е адски важен, защото ние, ако не знаем в какво общество се намираме, няма как да дадем и решенията на точните проблеми, които изпитваме в момента. Сега аз бих искал да те вкарам в задочен спор с доцент Баджаков. Той каза една дума, която до този момент ми изглежда, че е водеща в неговата теза. И това е думата посткомунистическо общество, което, ако съм го разбрал правилно, не може да усети истинския вълшебен вкус на демокрацията. Разбира се, че ще вляза тук не само в задочен, в директен сблъсък с доцент Баджаков поради една причина. Ние трябва да обвързваме, да имаме усещането за това, което се случва в страната и да го пречупваме през глобалните процеси. В този смисъл аз директно ще кажа, че за мен обществото, в което живеем, е променящо се. И то няма в момента директна и пряка връзка с посткомунистическия елемент, който е на българска почва, поради това, че в същината на проблемите, които изпитваме днес, е глобалният преход, който човечеството преминава от индустриалната и постиндустриална епоха към съвременната информационна ера. Това Алвин Тофлър го е дефинирал още през 80-те. Той е казал, че онези системи, онези сфери на човешкия живот, в случая политическото, в случая общественото, които не успеят да се адаптират с прехода, създават турбуленции, създават искри, създават къси съединения. Добре, веднага да те прекъсна. Нашето общество, това, което ти наблюдаваш всекидневно и всички ние, готово ли е за толкова силни турбуленции? Не е подготвено, но по-проблемен е въпроса към онези, които са доставчиците, производителите на услуги. Ако вземем свободния пазар, знаем, че ако ти не съобразиш продукта, който произвеждаш за новите потребности на гражданина, които са свързани не толкова с масовата култура, с индивидуалното начало, с ориентирането на продукта към индивидуалните потребности, към индивидуалния вътрешен морал и разбирания, ти просто ще напуснеш пазара. Обаче, ако пренесеме тази теория в сферата на политическото, ще видим, че тогава, когато
когато партиите произвеждат един политически продукт, свързан с управлението на общите дела и той не е съобразен с новите изисквания и потребности, те не могат просто тук така да напуснат пазара. Те създават тези турбуленции. И колко широка може да бъде крачката на едно бедно общество, каквото претендираме, че е нашето? Директно казвам, крачката е такава, каквато е в България, в Египет, в Бразилия, в Турция. Просто старата система се подменя с нова. Не от гледна точка на самия продукт, от гледна точка на технологията на правене на продукта. А именно, ако старите, да речем, политически формирования не успеят да задоволят новите потребности на новият индивидуално ориентиран потребител, просто се почва да създават едни нови хоризонтални мрежи, при които всеки е индивидуален лидер на обществено мнение, той е носител на такова, носител на доверие и постепенно с времето стария продукт напуска територията и остава обречен в миналото, в постиндустриалната епоха. Християн, на живо от Радисън, благодаря ти за това участие във Въпрос на гледна точка.